Според съобщения от европейски и руски медии, препредадени от Американския нестопански институт за изучаване на войната ISW и западни медии, Русия е прекъснала достъпа до световния интернет за един ден на някои региони на страната. Според ISW, Руската агенция за комуникации Роскомнадзор е блокирала жителите на Дагестан, Чечения и Ингушетия, които са с преобладаващо мюсюлманско население. Трите региона са в югозападната част на Русия, близо до границите с Грузия и Азербайджан. Хората в тези райони не са могли да осъществяват достъп до Google, YouTube, Telegram, WhatsApp или други чуждестранни уебсайтове и приложения, дори и да са използвали VPN, според местен руски новинарски сайт. Руската НПО за цифрови права Роскомсвобода заяви пред ТЕК-Рейдар, че повечето VPN не са работили по време на прекъсването, но някои очевидно са работили. Не е ясно кои или колко точно са работили. Русия все повече блокира VPN-ите по-широко, а Apple е помогнала на усилията на страната за цензура, като е премахнала VPN приложение от руския си App Store. Според руската информационна агенция Интерфакс, поне 197 VPN са в момента блокирани в Русия.